На Велики четвъртък ни гостува един изключителен творчески тандем. Те изучават и популяризират българските шевици. Автори са на най-дългата ръчно изрисувана шевица. Създават изложба с носи от всички райони на България. Освен това са създатели и на златна колекция под името Род за родови бижута. Само преди дни техният бранд получи и награда в категорията мода и дизайн от Балканската медийна асоциация. Зад всичко това стоят две дами. Моите гостинки, Радина Росенова и Бояна Илиева. Здравейте! Здравейте! Много впечатляваща творческа биография имате. Не мога да не ви попитам обаче как започна всичко. Интересът ви към шевицата, откъде, защо към българската шевица? Ами ще започна аз. Първо искам да кажа, че не случайно това е род. Ние сме майка и дъщеря. И аз много се гордея, че има една преемственост. Защото зад името на всеки един от нас стоят имената на нашите предци. Тези хора са живяли и са ни оставили нещо. Нещо много голямо. И ние нямаме право да забравяме за него и да си правим, че то не съществува. Точно това приехме като наша мисия, а всичко започна от чужбина. Аз бях 25 години там, тя 12, и когато си далеч от родината, разбираш, че тя не ти е даденост. И се завърнахме точно поради тая причина, за да направим ние нещо, защото виждаме преклонението на света пред нашите символи. Ще бъда много кратка. Само ще кажа, че след една нейна изложба, Радина е художник и то доста успешен, въпреки че, за съжаление, нали, младите художници много се отричат, но ще ги разочаровам. Тя представлява България 2020 на световно изложение на художници в Дубай. Нейна картина Българска магия в топ 10 от 1500 произведения на изкуството и 40 държави. Хората стояха мирно пред нашите символи. Това е диптих Българска магия. Една прекрасна българска жена с носия и до нея е наша шевица. И просто там се зароди тази идея да се завърнем в България. И тя направи една картинна колекция, защото всички знаем, че нашите шевици не могат да бъдат съхранявани. Те искат температура, нали? Говоря за везбената шевица. Да. Този фонд е огромен. Затова тя направи... Но защо шевица, Радина? Защо символите на шевицата? С какво шевицата и това, което тя представлява, ви провокира да творите вие? Всъщност темата за шевицата е доста дълбока. И трябва да има една приемственост, да успеем ние като нация, като род, да стигнем до нейната същност, до ядрото. Къде, какво има в ядрото? Ами това е един вселенски код. Това е везбена писменост. Нашите деди са стигнали до някъде и ние лично двете вярваме, че е наша мисия, наша отговорност да разчетем тези символи, да намерим начин да ги предадем напред. Какво пише в тези символи? Това е една молитва, това е един код. Значи, когато един символ се преповтаря, българката много добре е знаела неговата сила, че се крие в повторението. Когато това е едно наричане и там е неговата сила, нали, то вече е научно доказано за силата на шевиците, тези стари български символи, защото виждаме, слагат се сини ученци против руки и така нататък. Всичко е в нашите символи, нашите шевици. Те ни предпазват. Нашите баби са везвали за любов и много хора ще разочаровам, но те са били много, много по-интелигентни от нас, без ние сами да се даваме сметка за това. Защото те са познавали Луната. Ние отскоро започнахме, нали, да се интересуваме от астрология. Българката не е везвала за любов на намаляваща Луна, която идва да каже, че тя е знаела лунните цикли, защото всички знаем и се забава на двора и казва: къде е слънцето, значи е толкова часа. Да, тези неща не трябва да се да. А всъщност, вие сте изучили шевиците на всички области на България и сте ги пресъздали в изложба. Това е много голям труд, да, предполагам. Да, точно това тя започна да разказва за картинната колекция Род, че всъщност, тъй като е доста впечатляваща, успя да стигне дори по случай националния ни празник до Европейска комисия в Брюксел да се покаже в Народно събрание. Беше по-рано тази изминалата година, февруари месец. Това са всъщност са нашите 28 административни области и съм илюстрирала автентична или стилизирана шевица от областта, заедно с природна забележителност или културно-историческа такава за региона съответно. А те различават ли се помежду си? Разбира се.
разбира се, по цвят. Примерно, ако вземем Капанската област, там пребивава предимно тъмните нюанси. Ако вземем Софийската свиленица, тя е предимно в червен цвят. Това показва, всъщност, червения цвят показва бунта на българина, защото под турско робство са им забранявали всъщност да използват червения цвят. Докато нашите деди всъщност са казали, не, ние по този начин ще покажем нашия бунт към това, което се случва. Само да се замесли, трябва да се замислим много. Защо 500 години ние не се загубихме езика? И продължават тези везбени символи това наричане да ни запази като народ. Някой дава ли сметка за това? Излизат в чужбина и след 10 години, ох, как беше тази дума, аз се правих български. Тези хора, нашите баби, 500 години са успели да съхранят нещо, което е наш дълг вече, да го запазим и да го предадем нататък. А вие го и въплащавате в тези уникални бижута, с които вие, Радина, сте в момента, златни бижута. Казахте ми, че няма нищо случайно по тези бижута. Разкажете ми всъщност каква е символиката им. Значи, това са златни бижута. Избрали сме да ги изработваме върху злато, защото целим да съхраним тази традиция, както нашите деди са го правили, да дават в рода златна пендара. За това са и кръгли. Можем за кръга да говорим отделно, защото това е най-съвършената форма. Безкрайността. За, точно така. За вихря самата енергия. И специфичното в нашите бижута като пендари е, че те са с шевици и древни български символи. Аз самата нося символ на хармонията. Защо? Искате да кажете, че ако носим това бижу, то ще ни помогне да преминем по-лесно през трудни моменти, така ли? Всъщност, ние сме доста голям процент течност, да кажем. И вече всички знаем как самата вода има кристал и може да програмираме. Да я програмираме, да я наричаме, нали, айде да вземем тази дума българска. И вече е доказано научно, че самите символи създават едни торсионни полета, които всъщност се движат по-бързо от скоростта на светлината и това е енергоинформация, която комуникира с нас. Или с други думи казано, носейки тези символи, дали в носия, или съответно, дали в бижу така по-подходящо за нашия съвременен ритъм на живот, ти де-факто добавяш стойност. И тъй като днес е Велики четвъртък, а на Велики четвъртък се боядисват яйца, можем ли тези символи да ги изрисуваме на нашите великденски яйца? Разбира се, аз ще покажа един символ. Елбетица. Самата ми гривна всъщност е с този символ. Това елбетица? Е символ, да, елбетица или еленбехт. Това е символ за защита и което е интересно за София, че погледнат от птичи поглед, самата НДК е под формата на елбетица. Едва ли е случайно това? Надали. Ето, на Бог е случайно. То се наблюдава в архитектурата. Символ на каква е обетица? Защита. Защита. Четирите посоки. Тя е много. Четирите много е елемента. Да, четирите елемента. Но вземете цяло... ви едно яйце. Дайте ми един маркер на мен. Аз имам този. Айде, вземете този. Аз какво да изрисувам? Ще изрисуваме символи, които са част от златната колекция Род. Както споменах, аз съм с символ Хармония. Има символ за защита. Вие канатица. Също канатица. Е доста така познат символ. Символ на живота, символ на сътворението. Може да... Да. Аз ще си помогна обаче, да, ще защото... ще си помогнете. Всъщност и логото на самия бранд, не случайно Род, сме избрали да бъде великата канатица, който е символ за заедност. Добре, вие започвате да рисувате. Аз издирвам канатица и мисля, че я намирам. Леле, не знам как ще го изрисувам. Всъщност, да. Какво символизира канатицата? Сега обяснявам. Госпожо Илиева, обяснете. Двете триъгълнички, които да са събрани в всъщност, центъра колко триъгълника има тук? Един, два... Два големи, които са сляти. Всъщност, добре. Там се извършва сътворението точно на върха на тези два триъгълника. Следващите две триъгълнички са техните деца, символ на семейство. Следващите две са символ на рода и още две стават велика канатица и два отхам. Може ли да ви помоля само чашата да преместим вашата чаша, Радина, за да се вижда по-добре как рисувате. Аз рисувам канатица. Самата канатица какво? Да.
е символ на семейството, а Велика канатица вече отиваме като символ на рода всъщност. И подходящо на ли е тези символи да намират място на великденските яйца, госпожо Илиева? Разбира се, да, и още повече. Това ще да кажа, че когато нашите баби са плодисвали яйца, те естествено не са ги правили с такива буи, нали, в менче са накисвали растения. Да, люспи от лук или куркума или така нататък. И на менчето са вързвали червено конче. Ето за тези неща, защото те са знаели силата на тези скрити символи. Вие усещате ли силата им, носейки тези бижута? Разбира се. Това е едно черпене от мъдрост и сила от корена. Ние трябва да ги познаваме тези неща. Днес напак ще кажа, ще се повторя, но това е наша отговорност. За да успеем да ги съхраним, ние първо трябва да ги разчитаме и вярвам, че така ние, използвайки един по-различен подход, вплитайки ги в екстериорни изрисуване на шевиците, тъй като вече на няколко места в България има наши творби, в интериора, нали, отваряйки вратите на галериите за тях и вече под формата на едно стилно бижу, ние успяваме по някакъв начин така да ги разчетем по... Да е смляно, както ще използвам тази дума, нали? Има ли интерес? Какво казват хората? Как реагират, когато... Ами, много интересно, че когато някой си поръчва бижу, ама кой символ да взема, защото те имат за сродяване, за любов, за младост, за вечност, кои са защита. Ето това, тъкно това исках да кажа. Кажете кой символ. Символът се усеща. Знаете ли колко невероятно става, когато те видят символите и те казват, да, ето този е мое. Те усещат. Те усещат всеки човек се, намира своя символ. Да, те затова се правят персонално за всеки един човек. И друго, което искам да кажа, да се обърна към всички майки, баби. Моля ви се, не губете връзката с корена. Много е важно българката да има връзка с корена. Тя оттам черпи своята сила. Не го забравяйте. Ето сега ще дам пример. Само си представете фестивала в Жерено. Как всички сме смусии. Там са около 15 000 души. Да, колективната енергия да. Се усеща. Ако тези да. Хора да. Са заедно в една дискотека, аз имам чувство, че станат много големи проблеми. А там в продължение на 3 нощи те спят на земята един до друг, усмихнати, щастливи, заедно, без да има никакви проблеми. Да, ето това така, това е вашето яйце. Да. С символа? Елбетица. Елбетица. Символ да. На какво беше? Защита. Защита. Елбетица на защита. Има ги в интернет, който иска. Аз моето получи ли да. Се да го показвам ли? Или, или да не го показвам? Да, криволяво. Много добре, много добре, е добре. Да. Прекрасно абсолютно, е даже. Малко, да. Точно така. Малко го объркаха, ма. Добре. Ние предварителния разговор се разбрахме нещо по-просто да нарисувам. Вие по-сложна задача ми дадохте. Ето това е и моето яйце. И така, с тези символи, великденските яйца имат още по-апотропейна сила. Абсолютно. Точно така, защитна. Да, да преведем какво значи апотропейна. Да, защитна. И още повече червения цвят, което това, което каза Радина, нали, той е цвят, освен на живота, на кръвта, дори на тази кръв, която са оставили нашите предци, тъй като ние сме едни горди потомки на Бенговски. Може да. Би точно там и се материализира. Това да. Щях да кажа. Може би всичко това има своето логично обяснение във вашата родова памет. Точно така. Вие сте потомки на Бенковски. По каква линия? Ами... Чичото на Бенковски, това е историята. Ето, това е и книгата. Да, това е и книгата. В някаква свада убива един турчин и само за една нощ се взема семейство от Кобрищица и се мести в село Лисичово, където тяхната фамилия от Хлътюви става Кобрищенови, още повече, нали, да не ги преследват турците. И там се заселва всъщност в село Лисичово Чичото на Бенковски. Братът на бащата на Бенковски, тъй като самият Бенковски остава сирак на 5 години. А вашата връзка с него да, по каква нашата линия? Нашата връзка е от чичото на Бенковски. Значи моят да. При мен е три пъти дядо, при нея съответно два пъти дядо и той всъщност се пада племенник на самия Бенковски. Това е голяма отговорност и за вас, предполагам, като млад човек, Радина. Ами наистина е така, но и усещате голяма... Усещате ли буйната кръв на революционера? Ами аз вярвам, че тя е в центъра на всичко, което се случва. Да, ДНК-то се материализира, колкото и невероятно да звучи. Пак казвам, аз не напразно започнах с това. Зад нашите имена стоят имената на нашите предци. Никога не го забравяйте, защото ние сме тяхното лице. Те са живяли. Творили, оставили са ни нещо. Ние трябва да го предаваме нататък. И в края на разговора да пожелаем на нашите зрители в тези толкова светли и специални дни. Какво? Здраве и не губете връзката с корена. Там е нашата сила българска.
Аз бих казала, че ние носим отговорност всъщност да съхраним тази родова памет. Всички ние заедно. Нека да го направим. Благодарим. И аз ви благодаря. Беше много приятно.